Здравейте, казвам се Петър Петров от iHeavyB. Днес ще отворим този кенийски кошер, за да видим как се развива отводка, която настанихме миналата седмица. Тук има една особеност, че отводката беше от многокорпусен кошер. Затова трябваше да закрепим питите за топ баровете, които представляват това нещо, с помощта на свински опашки. И днес ще проверим дали вече може да се отстранят свинските опашки и да останат само питите, прикрепени към топ баровете. Закрепена е челите за топ бара. Може да отстраним свинските опашки. Вече започнем да пълнат се на петарата над страна. Леко завъртаме. И изваждаме. Тук по същия начин. Готово. Когато работите с пчелите, винаги трябва да го правите при спокойно, слънчево и топло време. Освен ако някакви екстремни намеси не са нужни. Но тогава е по-добре да се обръщате към за консултация към нас. Тази пити също е хваната добре, с нектар. Почна ли се градеш? Време е да отстраним свинските опашки. Обаче, мисля да ги отстрана двойно, за да не разбием питата. Нелюбопитна пчела. Махаме самите главички на свинските опашки. След това завъртаме свинската опашка, за да се отдели от восъка и внимателно избутваме. Готово. Предимството на кенийския кошер е, че при прегледа не се отваря цялото семейство и не се притесняват всички пчели, а само пчелите, които са върху съответната рамка. Ето тук има прясно пило. Не старо, според мен трябва да видим за майка вече. Не е тука. Добре, внимателно отстраняваме пак. Свинските опашки. Ето на тук. Mm-hmm.
И изваждаме. Когато преминавате от различна система към тази на кенийските кошери, е много важно да прецените на колко да разрежете самата пита, дали на 2 или на 4. При многокорпусните пити се реже на две равни части. При дадан блат на 4. Аз не виждам майка. Няма майка. Тази пита също много добре, нека да покажа. Много добре е закрепена. Ето вижте. Това вече тук е нов градеж. В общи линии семейството се развива страхотно. Страхотно. Искам да уточня, че това е отводка на точно една седмица. Въртаме. И изваждаме.